Здравейте на всички прекрасни бисквитки! Днес ще си говорим за нещата, които стоят в основата на здравата ни кожа и красивия грим, а именно хигиената и безопасността. Кога козметиката ни се превръща в инкубатор за бактерии? Защо тестерите в магазините са опасна зона и кои са 5 червени флага, за които трябва да внимавате, когато отидете на професионален гримьор? Ще го разберете в това видео. Започваме от мястото, където прекарваме най-много време, но и където крием доста скелети в гардероба. Да, говоря за нашите лични несесери с гримове. Обаче, все пак, преди да обвиняваме за всичко козметика, може би добра идея да погледнем инструментите, с които я нанасяме. Момичета, с ръка на сърце, кажете ми кога последно измихте вашия бюти блендър или четката за фондютен? Истината е, че мръсни четки и гъбички са едни от най-честите причини за неочаквани пъпки и кожни раздразнения. Всеки път, когато нанасяме грим, по тях остава себум, мъртви кожни клетки и прах от въздуха. Бюти блендерите са буквално райски остров за бактериите и мухала, понеже се използват мокри. Правилото тук е много сурово. Гъбичката се пере преди всяко едно гримиране и се сменя с нова на всеки 2-3 месеца. Четките за фондютен или примерно течен коректор, ружове, скулптуриране с течни продукти трябва да се мият на всеки 2-3 дни, защото течните текстури изсъхват между косъмчета и стават развъдник на микроби. Тези, които са за пудра или ружове или други прахообразни продукти, можете да ги миете веднъж на седмицата. Разбира се, всичко зависи и от това колко често се гримирате. А с какво трябва да ги мием, може би ще ме попитате вие. И тук бързам да ви зарадвам, защото изобщо не ви трябват скъпи специални шампуани. Абсолютно обикновен твърд бебешки или антибактериален сапун върши прекрасно своята работа. За четките с естествен косъм можете да използвате съвсем малко от вашия измиващ гел, ако се притеснявате, че сапун ще ги развали, като е много важно, независимо от това каква ви е четката, да я оставите да изсъхне в легнало положение върху кърпата. Защо не в изправеното? Защото тогава водата може да попадне в дръжката и да разлепи вашето лепило всъщност и четката да стане неизползваема. И идва сега, когато сме сигурни, че нашите инструменти са чисти, можем да работим спокойно с тях. Време е да погледнем и към самите продукти, които нанасяме. Повечето момичета си мислят, че козметиката има само един срок на годност, този, който е отпечатан върху кутията с година и месеца. Да, ама не. Това е фабричен срок на годност, т.е. до кога продукта може да стои затворен на рафта в магазина. Всъщност знака, за който трябва да следим е ето това малко, на пръв поглед съвсем незабележимо символче на отворено бурканче. В козметичния свят това се нарича период след отваряне. Вътре в него има цифра и буква, например 6, 12 или 24 месеца и това означава колко точно време можете да използвате този продукт, след като сте го отворили за първи път, след като отлепено това защитно фолио и отворена капачката. Така че това е реално срока на годност на вашия продукт, след като сте го закупили и сте го пробвали за първия път. След това формата започва да се разпада, а консервантите спират да работят. Обаче и тук имаме една уловка, защото продуктите може да ги разделим на две големи групи. Първата група е дълголетниците, т.е. сухи продукти. Добрата новина, момичета, е, че ако имате огромна колекция от прахообразни сенки, пудри, хайлайтери или ружове, като мен, например, може да спокойно си поемете дъх. Защото в такива продукти няма водна среда. Бактериите изключително трудно могат да се развият и да направят някаква беля. На теория и на практика такива продукти могат да се съхраняват много дълго време. Спокойно между 3, 5, че дори повече години. Единственото условие е да ги поддържаш чисти. Като е достатъчно веднъж на месеца, леко да ги напръскаш от разстояние със специален дезинфициращ спрей за грим или дори може да използваш просто 70% алкохол от аптека
и да ги оставиш така отворени да изсъхнат. Втората група обаче е рисковата, защото тук ще говорим за течни и кремообразни продукти. Всичко, което е с течна, кремообразна форма, мусообразна форма, дори това, което е в стик, всичко съдържа вода и масла. А това е перфектен спа курорт за бактериите. Абсолютният шампион по кратък живот, за съжаление, е спиралата за очи. Тя трябва да се сменя на всеки от 3 до 6 месеца. Сега сигурно ще кажете, ма чакайте, вътре има консерванти, които да предпазят този продукт. И да, това е напълно вярно. Всяка една спирала и въобще течни продукти имат мощни консерванти във формулата си и работата им е точно такава, да потискат бактериите. Проблемът е обаче, че всеки път, когато вадим и пъхаме четката, то буквално вкарваме вътре огромно количество кислород и нови микроби. С времето обаче, поради този постоянен приток на външни замърсители, консервантите се изтощават и спират да действат ефективно в тази тъмна и влажна тубичка. Затова, ако спиралата ви е съхнала или е променила мириса си, въобще не се опитвайте да се живите с капки за очи, а по-добре я изхвърлете. Време е да поговорим за фондютена и коректора. Тяхното време на използването обикновено е около 12 месеца, защото след това формулата започва да се дели на вода и пигмент. А нанасянето на развален продукт е, може би, най-бързия начин да събудим акне. Червилата и гланцове издържат малко повече, около от 1 до 2 години, защото в тях има повече восъци и масла. И като цяло златното правило тук, което искам да запомните, е, че независимо от това какво пише на бурканчето, ако усетите, че продуктът е променил мириса си или текстурата или цвета си, изобщо не трябва да имате никакво съжаление. По-добре е веднага да отиде в кошчето, защото здравето на кожата ви е много по-скъпо. А и лекуването после на тази кожа, повярвайте ми, няма да ви излезе по-бюджетно, отколкото просто да си закупите нов продукт. И като говорим за бактерии, годността и хигиена, време е да излезем от вкъщи и да отидем на едно прекрасно място, което всички обожаваме, но което всъщност е истинска опасна зона. Да, говоря за лъскавите, красиви и супер примамливи стелажите по магазините с тестерите. И да, знам колко е изкушаващо, влизаш, виждаш най-новия нюанс червило или онзи вирусен гланц от TikTok, веднага искаш да си го пробваш, да видиш как ще ти стои. Обаче, умолявам ви, никога, ама никога не си нанасите тестера директно върху лицето ви. Помислете се само преди вас колко човека са минали, стотици хора. Някои се попипали с немити ръце, други пак може да се били настинали, третите пак са го измазали директно върху устните си. Представете си само колко бактерии има вътре в този тестър. И сега ще ме питате, добре де, хубаво, ама как ще разбера тогава дали ми отива този цвят? И имам няколко лайфхака за вас, които ще ви помогнат при избора на продукта. И първият трик е за червилата. Вместо да го мажете върху устните си или примерно на ръката си, аз ви предлагам да го нанесете на възглавница на пръста си. Защото кожата на върха на пръстите ни е с много специфичен, по-наситен розов подтон и има релиеф, който е изключително близък до този на устните ни. След което просто доближете пръста си до устните пред огледалото и веднага ще видите реалният цвят на червилото и дали този нюанс изобщо отива на вашия подтон. Втория лайфхак е за коректора. Следващия път, когато тествате коректора, аз ви предлагам да си го нанесете на сгъвката между палеца и показалеца си. Палеца и показалеца, наобратно. Точно на това място кожата е много тънка, има естествени финни линии. Едно към едно с деликатната зона под очите ни. Като го сложите тук, веднага ще разберете дали продуктът е прекалено сух, дали е достатъчно покривен и най-важното е дали ще се събира в гънките през деня. Трик номер 3 се отнася за сенки за очи. Нанесете сенките на сгъвките или кокалчета на пръстите на ръката си. След това можете да свиете малко
ръката в юмрука и да отпуснете няколко пъти. И така ще разберете как сенките ви ще изглеждат на затворени и на отворени очи. Четвъртият трик е за любимите ни хайлайтери. Него можете да го тествате на външния изпъкнал ръб на длана си, точно под котреето. Това всъщност е най-кокалиста изпъкнала част на ръката. Когато завъртите длана си към лампата, то това място улавя светлината точно по същия начин, по който го прави и скулата ви. И така ще можете да видите реалния блясък и красотата на продукта. И последно е ружът. Него можете да го нанесете на вътрешната мека част на длана, точно под палеца. Няма значение дали е течен или сух продукт. И така като го доближите до вашето лице, веднага ще разберете дали всъщност този руж ви отива или не. Много се надявам, че ще ползвате тези лайфхакове и ще ми напишете в коментарите дали всъщност са ви били полезни. И след като вече знаем как да пазаруваме безопасно, как да се грижим за нашите продукти, да мием четките, време е да преминем към следваща голяма тема в това видео. Лятото е в разгара си, време е за сватби, балове, крещенета и всякакви други важни и бляскави събития. Нормално е за тези специални поводи много от нас да се оставят в ръцете на професионални гримьори, което е едно прекрасно преживяване и ни пести много стрес пред огледалото, нали, момичета, признайте се. Обаче, за да бъде това преживяване напълно безопасно, има 5 червени флага, за които трябва да внимаваме, когато отиваме при професионален гримьор. И преди да продължа, искам само да вметна, че аз самата не съм професионален гримьор. Аз съм просто човек, който обожава грима. Следи изключително много световни имена в индустрията и събирам тази информация директно от кухнята, така да се каже, на най-добрите в бранша. И истината е, че има няколко златни правила за хигиената, които веднага ни показват до каква степен човека срещу нас е истински професионалист. Това са нещата, за които никое момиче не трябва да прави компромис, защото става въпрос за здравето на кожата и на очите ни. И тъй като вече си говорихме за спиралите, нека да започнем директно от тях. Защото около този продукт се водят много големи спорове в бранша и в гримьорския свят. От една страна, най-достъпните гримьори често използват еднократни силиконови четчици, потапят веднъж, нанасят на миглите ви и я изхвърлят. Но за едно хубаво натълстяване ни трябват много еднократни четки, което изключително много замърсява природата с пластмасата и не винаги дава същия ефект, какъвто дава оригинална четка на спиралата. Други гримьори пък казват, че използват оригиналната четка, обаче сменят спиралата всеки месец. В луксозния сегмент обаче световната практика е съвсем друга и според мен си е най-добрата наистина. Гримьорът отваря чисто нова спирала пред вас, гримира ви с нейната си четка оригинална и накрая просто ви подарява спиралата, като разбира се цената вече е калкулирана в услугата. Така че, момичета, ако седнете на стол на гримьорът и той извади една стара, очевадно много пъти използвана спирала и тръгне да ви нанася продукта на очите с оригиналната четка, това е огромен червен флаг, защото рискът от конюнктивит просто не си заслужава. Следващия брутален червен флаг, за който да отворите очите си, са четките и гъбичките на маста. Използването на един и същ бюти блендър за двама различни клиенти без предварително се почисти е абсолютно табу. Гъбичките са пористи и няма как да бъдат дезинфицирани напълно между двама души. Инструментите, които гримьорът използва за вас, трябва да бъдат предварително подготвени, перфектно измити и дезинфицирани. По тях не трябва да има абсолютно никакви остатъци от продуктите на момичето, което е седнало на стола преди вас. Ако четките изглеждат зацапани, прашни, по-добре учтиво помолете да ги сменят. Обикновено гримьорите трябва да имат 2, а понякога дори и повече комплекти четки, които да използват за различни клиенти, примерно в един ден. Третия огромен червен флаг е така наречено двойно потапене.
Когато гримьорът ви нанася течен коректор, гланс, червило или някакви други течни продукти, той никога не трябва да бърка в шишенцето, да маже директно по лицето ви и след това да връща същия този апликатор обратно вътре. По този начин всички бактерии и кожни секрети се пренасят в продукта и заразяват цялото му съдържание, което след това реално отива върху следващия клиент. Истинският професионален подход тук е примерно продуктът да се изкара на отделно място със специална шпатула. Най-често ще видите гримьорите да използват специална метална или акрилна палитра, на която да сложат малко от продукта и чак след това да вземат от него вече с чиста четка и да го нанесат върху лицето ви. Но тук има един много интересен детайл. Някои от най-големите и скъпо платени топ гримьори в света всъщност предпочитат да използват гърба на собствената си длан вместо палитрата. И това си има супер логично обяснение, което дават. Според тях, когато слагат продукта директно върху ръката си, естествената топлина от вашето тяло леко затопля формулата на продукта. Така текстурата се отпуска, става много по-пластична и след това стои много по-добре и на лицето на клиента. Така че независимо дали вашия гримьор работи с лъскава метална палитра, например, или директно нанася продуктите от ръката си, важното е едно единствено правило, преди това те да бъдат перфектно измити и дезинфицирани и най-добре то да се случва пред вас, а метални шпатели за продуктите да не докосват кожата ви. Следващия червен флаг, за който малко момичета се замислят, са моливите за очи и устни. Тъй като те влизат в директен контакт с деликатни зони и лигавиците на лицето, където бактериите и вирусите се пренасят най-лесно, тук правилата трябва да бъдат абсолютно железни. Истинският професионалист винаги ще подостри молива пред вас, непосредствено преди да го използва върху лицето ви. Дори ако той вече изглежда перфектно остър и готов за работа, това действие е абсолютно задължително. Остренето в случая не се прави за прецизност на линията, а от съображението на чиста хигиена. Този процес примахва най-горния слой от продукта, който е бил в досег с предишния клиент или примерно е стоял изложен на въздуха на масата. По този начин се гарантира, че до кожата ви се докосва напълно чист, нов и безопасен слой. Ако гримьорът посегне към очите ви с молива, който просто е взел от плота, без да го завърти в устрилката пред вас, много е важно да е пред вас, това е ясен знак за компромис с чистотата. И последното нещо, което всъщност май е първото, на което трябва да обърнем внимание, това са ръцете на самия гримьор. Дори ако вашия гримьор не използва ръката си като палитра, е много важно той да дезинфицира или поне да измие ръцете си пред вас. Даже и самото работно място може да ви каже много. Ако масата е зарината с използвани салфетки, примерно, прах от сенки и хаос от сутринта, да кажем, това показва отношението на човека към детайла и към хигиена. Помнете, че в случая вие си плащате за тази услуга и здравето на кожата ви винаги трябва да бъде на първо място за вас. Така че няма нищо неудобно в това да следите за тези неща. И момичета, това бяха правилата и червени флагове, когато става въпрос за хигиена в козметиката и грима. Признавам си, че аз също имам на къде да раста в това отношение. Не винаги мия четките си на време, но е важно да знаем тези неща и да се стараем да ги прилагаме. Надявам се, че тези трикове и съвети са ви били полезни и следващия път, когато влезете в магазина или седнете на стол при гримьора, да се чувствате много по-спокойни и уверени. Сега е вашия ред. Споделете ми в коментарите, случва ли ви се да попаднете на някои от тези червени флагове при гримьорите или може би имате някакъв собствен трик за тестове на продуктите в магазина, който аз не знам или който аз се спуснах да ви споделя. Напишете го в коментарите, ще ми бъде супер интересно да го обсъдим заедно. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да ударите по един лайк. Абонирайте се за канала, ако още не сте го направили, разбира се, и натиснете камбанката, за да не пропускате и следващите ми полезни видеа. Благодаря ви, че бяхте с мен за това видео. До нови срещи и до свидания!